Това са минутите за икономика в ефира на Евроньюс България. Рекордна инфлация за пореден път в Турция. Да видим повече в следващото видео. Кризата с цените в Турция се влошава. Официалните данни показват, че годишната инфлация в южната ни съседка продължава да нараства и през октомври бележи нов 24-годишен връх от 85,5%, увеличение от 3,5% спрямо предходния месец. Експертите обаче твърдят, че инфлацията е много по-висока от официалните данни. Наскоро независимата група за изследване на инфлацията определи ръст на потребителските цени от 185%. Както и в други страни, цените на горивата се увеличават, а проблемите с предлагането водят до увеличаване на цените на основните стоки. Миналия месец Централната банка на Турция намали лихвените проценти за трети пореден месец до 10,5%, в съответствие с икономическите възгледи на президента Ердоган. Той сигнализира, че предстоят още намаления на лихвите. Неговата политика е в контраст с други централни банки, които повишават лихвените проценти, за да овладеят инфлацията. Продължаваме следващата тема. Си говорим за пазара на труда, в частност IT сектора. Петър Джугански е при нас, менеджер човешки ресурси в OpenTax. Здравейте и добре дошли. Здравей, Димитър. Благодаря ти за поканата. Какво се случва на пазара на труда в IT сектора? Ние сме свикнали в последните години това да бъде сектора, в който общо взето данните са ясни отпреди да е започнала годината. Винаги положителни резултати, все по-добри, не само в България, изобщо и глобално погледнато. Един постоянен недостиг на кадри в всякакъв тип позиции. Такава ли е ситуацията и сега, въпреки че се намираме в ситуация, в която така глобалната икономика, как да кажем, леко е в застой? Да. Да, видяхме от разговора с дамата преди мен, че глобалната икономика наистина е в застой. Също се отнася и за IT сектора. Миналата седмица видяхме така, като Twitter съкратиха близо над 50% от своя персонал из целия свят. Ден преди това няколко други големи американски финансови и други стартъпи като Lyft, те са нещо подобно като Uber, като сервис, също съкратиха около 15% от своите кадри. Да може да кажем, че да, зимата идва и тя не идва само за финансовите пазари, идва и за технологичния сектор. Какви са цифрите всъщност за тази година? Вие излязохте с една публикация в професионалната мрежа LinkedIn, където имаше конкретни данни. Всъщност какво показват те? Цифрите никак не са добри. През 2020 за цялата година са били освободени малко над 80 000 души от различни тех, стартъпи и подобни технологични компании. Миналата година тя беше чудесна за всичките технологични компании, растежа беше огромен и сега гледам пред мен, само 15 000 души са били съкратени за цялата 2021. Миналата седмица са малко над 10 000, а за цялата година са малко над 104 000 души, съкратени глобално от различни технологични компании. И мога да кажа, че със сигурност този тракер, който се използва, той е много популярен в интернет, не обхваща абсолютно всички технологични компании. Да. Защото, примерно, мога да споделя, миналата седмица една компания, която има офис близко до нас, около 30 човека ги съкратиха. Това нещо абсолютно никъде не е отчетено в тия въпросните тракери. И един Господ знае колко още хиляди души не са хванати от тази статистика. Каква част от позиции, по-скоро какъв сегмент от позициите са засегнати най-често и защо те? Да, винаги като се наблюдава така едно захлаждане на пазара на труда и генерално на икономиката по подобие на 2020, когато това второто три месече, от тези всички 80 000 души, които бяха съкратени тогава, около 60 000 души бяха съкратени между април и май месец. Mm-hmm. Първо в големите компании се съкращават най-често хората, които така не носят голяма стойност, или поне според менеджерите не носят голяма стойност. Маркетинг, администрация, в това число и човешките ресурси. Рекрутерите. По-периферни функции. Да, точно така. Никой не тръгва да съкръщава, примерно, хората, които се занимават с продажби веднага, или пък инженерите си, или пък ако са маркетинг агенция, няма да съкратиш само маркетинг специалистите. Да. Тия, които не са извън така основните функции на бизнеса. Тея хора първи биват съкратени, но в момента виждаме как в някои от тези компании, включително и Twitter, които съкратиха 3400 човека, много и софтуерни инженери биват съкратени. Като това случва до някаква степен, защото последните, след като мина така първата вълна на COVID, видя се, че дявола не е толкова страшен, имаше един огромен растеж. Много компании успяха да се удвоят, утроят. Да. Много финансови, така големи фондове се съсредоточиха да наливат пари стартъпите. Части малко и може би и спекулативно. Да,
Да. Ми, сега виждаме, че е било спекулативно и че цената на акциите явно не е била справедлива, но не съм финансов анализатор. Да. Просто виждаме как, примерно, Мета, знам, че изгубиха 500 милиарда от стойности и така нататък. И сега виждаме и състоите какво се случва. Новият собственик на компанията също да, прие мащабни стъпки по освобождаване на служителите. Разбира се, но това е в Twitter е до някъде очаквано. Винаги, когато стане някакъв такъв голям acquisition, след това новите собственици правят някакво прочистване. 50% ми се струва наистина много, но тази сутрин имаше новина, че и Мета се подготвят също така за големи съкращения. Казаха, че до края на седмица ще да го убиват. Да, от една страна обаче големи съкращения, от друга страна обаче всяка година, не само в България, навсякъде се обявява, че има недостиг на хикс, на брой, стотици, милиони служители в този сектор. Да, това е много интересно. Това парадокс малко продължава. Малко е парадоксално. Наистина е парадоксално. В момента мога да кажа за България. Април месец стигнахме така едно голямо ниво на търсене на хора в IT сферата, пък и не само. Имам даже конкретни данни така от най-големия портал за работа, който има в България. Тогава е имало над 7000 обявени позиции в IT сферата. Днес, буквално преди да вляза при тебе, ги проверих, те са малко под 5000. Генералният брой на позициите, които има тогава България, са 45 000. В момента са малко под 38. Това е съответно един спад от 30% при IT позициите и спад от 15% при останалите, което е наистина, наистина много. В момента в България навлизат много аутсорсинг компании, които търсят друго място за работа, освен Украйна. Украйна, знаме, населението е много по-голямо, броя на IT-специалисти там беше много по-голям. В момента няма много работа, не много компании искат да развиват своите там развойни центрове и много аутсорсинг, големи аутсорсинг украински компании се насочиха насам. Отделно много други компании, които все пак имат, как да кажа, свежите пари, искат да ги похарчат някъде, им трябват програмисти, се насочат към нашия пазар, защото тук има много способни хора. Добри или лоши новини са това изобщо за IT бранша? За това цялото охлаждане. Това е по-скоро някаква корекция. Дали ще са добри или лоши, мога да разберем след време. Според мен всичко това, което се случва в момента, може да бъде в полза на България. Защото реално големия скок в IT, BPO, всички тези аутсорсинг сфери, които в момента много хора работят в България, той идва след кризата от 2009-та. Mm-hmm. След 2020-та също, 2020-та в началото на годината, когато започна локдауна, си мислехме, че едва ли не аутсорсинг сектора ще потъне в България. Не, това не е така. Аутсорсинг компаниите вече в края на 2020 си бяха възвърнали много от служителите, които някои от тях освободиха. 2021 те се някои се умножиха много, много. Имаше един разговор преди години как да спрем да бъдем аутсорсинг дестинация и вече да станем едно ниво по-високо в веригата. Съществува ли още този разговор или вече сме минали на следващото стъпало? Съществува. Много хубав въпрос. Съществува, но вече минаваме на следващото. Тази година се появиха немалко български компании. Ще дам пример директно, защото те са добър пример. Да. Payhawk, Ampeco, Office R&D, много други се появяват на GTM Hub също. Те се появяват на небосклонно има още много български стартъпи, които биват управлявани от хора, които доста време са работили за западните компании, хора, които са учили в чужбина, върнали са се. И в момента вече имаме не една и две български компании, които така са изгрели на световния пазар. Това е много добре. Много добре. А следва ли по някакъв начин да съжаляваме, че са една, две, три и пет тези компании, не са много повече, колкото наблюдаваме в други, така да кажем, съпоставими с България държави? И да съжаляваме, това нищо няма да промени. Съжалението трябва да се надяваме да станат все повече, защото в крайна сметка от аутсорсинга, да, изкарват се добри пари, но когато продукта той се създава някъде в Сан-Франциско или пък в Германия, в крайна сметка тая компания, като стане много успешна, като прибират изключително много милиони, те няма да останат в служителите. Добавата стойност е там. Да, тя ще остане там. И оборотите също така се случват там. Данъците, които се плащат, остават. Но пък без тази стъпка, свързана с аутсорсинга, няма как да минеш, да прескочиш едно ниво. Разбира се, аз въобще не съм против аутсорсинга. Много хора все пак започват някъде. Аз горе-долу по цял ден съм в LinkedIn. Много често се вижда профили как някакви хора, които в момента са ръководители в разни IT компании, пък и не само, започнали кариерата си в така наречените кол-центрове. Така че да, те ти дават някакъв шанс да започнеш работа, да установиш връзка, да можеш да комуникираш с хората.
Какво следва от тук на сетне за пазара на труда, свързан с IT сектора? Имаме секунди и с това завършим. Аз очаквам захлаждане в следващите месеци. Може би в началото на следващата година ще разберем, ще има ли още съкращения, няма ли да има, защото януари принципно е месеца, в който се случват най-много съкращения, преструктуриране, бюджет и така нататък. Но да се надяваме, че дявола няма да бъде толкова черен. Петър Джугански беше при нас и с това слагаме точка на минутите за икономика. Останете с ефира на Еван.